Няколко групи в Средното образователно училище Максим Горки вече учат китайски. Преподава им 25-годишният доброволец по програма на Института Конфуций Дун Хао. Младият учител днес представи пред директорката на института, професор Гу, пред учители доброволци от Китай, директори и учители от български училище, занятия по китайски език. 833 са учениците в училището, интересът към него се засилва и през новата учебна година, където вместо две, първокласниците ще започнат обучението си в три паралелки. В момента паралелките ни след 7 клас са само чуждоязиков профил, нямаме общо образователни паралелки. И са с прием след 7 клас в паралелка английски с руски, досега немски с руски, руски с английски и испански с френски. От новата учебна година се запазват английски с руски и руски с английски, испанския става с английски и въвеждаме китайски с руски. Близо 4 пъти за една година се увеличил броят на учениците в България, които изучават китайски език. Докато през 2012 те са били 2425, в края на 2013 вече са 1649, стана ясно от презентацията на Института Конфуций. Според професор Гу, причината за увеличаващия се интерес към източният език е ролята, която Китай играе в световен, икономически и геополитически план. Ето какво каза тя за телевизия Стара Загора. 很长时间以来，我一直希望能够到高尔基学校，见见老师和同学们。От доста дълго време аз очаквам да дойда във вашия град и да се срещна както с всички преподаватели, така и с учениците, които изучават вече китайски език. 今天我的愿望终于实现了。Така че най-накрая днес моята мечта се осъществи и ето ме тук пред вас. Yes. 实际上我虽然是第一次来到这个学校，但是我已经认识了你们中间的一些人。 И въпреки че за първи път идвам във вашето училище, аз все пак съм запозната с дейността на вашето училище. Най-голямата трудност, която се среща, е усвояването на интонацията, но старозагорските деца се справят чудесно. Те поздравиха гостите, а после казаха наизуст китайската азбука. Колкото до калиграфското писмо, то също изисква много търпение и усърдност. За да може човек да използва китайският език на битово ниво, е необходимо да познава около 800 иероглифа. Освоилите езика ще имат възможност да продължат образованието си в Китай, уточниха от Института Конфуций.